изцелител, ти си изцелител. Амин, слава на Бога. Не е нужно някой да дойде да те помажи. Ти си изцелител. Амин, слава на Бога. Сега, където има болки, и ти ръко полагаш на себе си. Слава на Бога, за името на Исус. Амин. Къде има болки? Айде ръко полагай, слава на Бога. Здрави сте. Амин. Ако има болки, усещаш малко гърлото малко недобре, стомаха малко недобре, или нещо ставите недобре, и тогава слагай там мястото и да се молим. Айде, слагайте, ръко полагайте себе си. Разбрахте, нали български език? Слагайте ръката ти, където има болки, молите се. Искате аз да съм нахален, молите се. Молите се. Аз съм научен човек, учихме някакви неща, но молите се. Реализираш и да се молиш. Сега с вяра да се молиш. Амин? Нека да се молим. Господи, сега се моля, Господи, името на Отца, името на Сина, Святия Дух, име изцелиш, Господи, слава на Тебе, освободи, Господи, и го действаш Ти. Благодаря Ти, Господи, Твоето, слава на Тебе, Господи, благодаря, аз съм изцелен и аз съм освободен, Господи, и аз съм спасен, Господи. Сега, Господи, Ти лекуваш, Господи, освободи, Господи, благодаря Твоето дело, слава, името на се молим. Амин, слава на Бога. Ръко пляска на Бога, слава на Бога. Искам сега към един друг и да споделиш тази седмица за какво точно благодариш. Едно неща, които да благодариш на Господа, към един друг да благодарите. И аз благодаря на Бога, че Бог така направи тази през седмицата. Ако така ще да споделите. Един човек. Разбрахте, нали? Но няма да кажете, аз всичко благодаря. Това е един най-лъжеч каза, че винаги каза, всичко благодаря. Разбрахте, нали? Точността, точно какво благодариш на Господа. Към един споделите към един друг. Само на Господа. Аде, към погледне, ако ти си само горен и някой, слава на Бога. Брати, ако обичаш, ела до него. Слава на Бога, благодарите. Така ще започваме. Благодарете към един да погледнете, тогава аз ще проповядам. И тогава няма да проповядам, да знаеш. Няма. Аз дойде от 6 часа до тук, моля ти се. Сега благодарите, аз искам да видя вашето реализирането, тогава ще проповядам. И аз не мога да проповядам, ти само ме не гледаш. И аз така не мога да споделя словото. Споделите, нали? Разбрахте? Споделите към един друг. Слава на Господа. Продължавате. Имате, нали, хиляди благодарност, продължавате да споделите. Има ли нещо специално? Господи, скажи се, Господи, за това се подава. Амин. Бог сега работи чрез него. Амин. Аз вярвам, че вие сте тук. Може ли малко по-силно, малко се чувствам топъл и се чувствам спиваме. Да малко високо малко даваш. Аз съм музикант, много чувствител съм. Добре. Слава на Господа. Аз обичам да има танч, служение. Нашата църква винаги има танч. Слава на Бога. Искам нещо. При нас никой не може някой само води. Ние имаме 3-4 групи хвалението. Те ревенува неделно служение и го дава да подиru така и той иска да имате тази ревността от Господа. Нека да четем на Словото, ако виждаш, Трети царе, ако има Библията си, Трети царе на 8 глава, Трети царе 8 глава, от 4:4 до 53, на Трети царе, пускате. Няма
Аз изпратя на пастор, не получите ли? Къде си проповедаш? Амен. За това. Да. Добре, 4.4. Трети царе, 8 глава, 44. Да, ще четем, ако обичаш. Аз искам да четем заедно. Имате всички пастори, има своя начин да го води. Ако вие ме позволите, днес проповедник и ме следвай заедно с Исуса. Сега погледнем 4.4. 1, 2, 3. Ако людите ти излязат на бой против неприятели си, където би ги пратил ти, и се помолят на Господа, като се обърнат към града, който ти си избрал, и към дома, който построих за Твоето име. Тогава послушай от небето молитвата им, защити правото им. Ако ти се грешат, защото няма човек, който да не греши, и ти се разгневиш на тях, да ги предадеш на неприятеля, и пленителите им ги заведат пленници в неприятелската земя, далеч и близо, все пак, ако дойдат на себе си в земята, където са отведени пленници, да се обърнат и ти се помолят в земята на пленителите си и рекат: съгрешихме, беззаконствувахме, сторихме неправда, и се обърнат към теб с цялото си сърце и с цялата си душа в земята на неприятелите, които са ги пленили, и те се помолят, като се обърнат към земята си, която си дал на бащите им, към града, който си избрал, и към дома, който построих за Твоето име. Тогава послушай от небето, от местообиталището си, молитвата им и молението им, защити правото им. И прости на людите си, които си те са грешили всичките им престъпления, чрез които станаха престъпници против Тебе, и умилостиви към тях пленителите им, за да им покажат милост. Защото те са Твои люде и Твое наследство, които си извел из Египет отсред железарската пещ. Нека прочие бъдат отворени очите ти към молението на слугата ти и към молението на людите ти Израиля, за да ги слушаш за каквото и да те призоват. Защото ти, Господи, си Еова, си ги отделил от всички племена на света, за да бъдат Твое наследство, според както си говорил чрез слугата си Моисея, когато изведе бащите ни из Египет. Амин. Оставите 44, слава Бога. Днес темата на силата на молитвата, чрез на Соломовата молитва. Тоест, ние да учим сега тази сутринта малко как Соломон и се молише. Това е освещаване. То Трета царе, то 8 глава е цялата на освещаване за Соломонския храм. И Соломон и се моли си с цялата сърце и продължава до цялата стих до някъде 66 стиха и продължава. И молитвата. Но ние сме някъде среда от 9 стих, оттам ще споделим за силата на молитва. Как е вие сега? Молитвата има достатъчно. Аз искам да предлага на вашата църква, ще споделим с пастор Ким, да има утринна молитва. Слава Бога, амин. Ако някой пита защо Южна Корея расте духовното, е утринна молитва. Аз продължавам на 14 години в България, сутринна молитва. Затова сега искам да дойде тук. Ако пастор Ким иска съгласява на ноември, така нататък, ще предлагам на пастор една седмица да има утринна молитва. И т.е. ще го вземам двете буса, ще обратна вашите домове, ще го вземам и да сте тук на сутринта една седмица. От понеделник до петък на сутринта да има на утринна молитва, да ви т.е. 5:30 до ако 6:30 още не започва голяма трафика и вие върнете 7 часа или по-рано да го правите, ще сподим с пастора. Или 5 часа започва до 6 часа без песента, ако е шумно, пролем има, ако около тук има много жилище.
И тогава предлагам да има утрешна молитва. Защото, брат, сестри, освен молитва няма друг сила да излиза от Господа. Амин, слава Богу. Искате ли сила? Амин? Слава. Тогава искай на молитвата. Разширявайте молитвата. Искате ли съжаление за България? Мога да кажа, един молящ човек е по-силен една държава, който няма молящи. Слава Богу. Един човек е по-силен. Един човек достатъчно. София да има един човек. Молящи човек. Чрез него Бог ще съживи достатъчно за България. Слава Богу. Един човек трябва. България сега един човек, молящи човек трябва. И затова сега аз идва тук, споделим сега с вас, защото аз вече стоища молитва 14 години продължение. От понеделник до петък за България. И Бог толкова, чрез тази молитва Бог е даде толкова любов към България и за Турция. Ако има война да не бъде, ако има война в България, аз съм готов да участвам първото за ваша територия да защитава, за вашите деца да пазва. Слава Богу, готов да правим жертвата за България. Бог толкова любов дава чрез молитвата. Слава Господ. Не знам вие зависи как е, но ако един молящи човек, той има сърце да жертваме за своя народ и за своята църква. Амин, слава Богу. И затова сега, ако вие не достигаш там, това означава молитвата не достигате. И затова сега споделим с Соломоновата молитва. Какво е молитвата? Молитва какво прави? Как ще го действа? Ако 4-4 оставите там, ще споделиме. Тук, ако на малко пак ще четеме, ако всички заедно четеме, 1, 2, 3, ако людите ти, може ли да четем тук заедно, Бог те благослови. Слава Богу. Ако людите ти излязат на бой против неприятеля си, където ви да правите и се помолят на Господа, както се обърнат към града, който ти си избрал и към дома, който построи за Твоето име. И тогава послушай от небето молитвата им и защити правото им. Амин. Ако ние четем, както нормално, както 4-4, 4-5, така ще четем, тогава, когато има война и ние ще се молим, тогава Господ ще ни защити и ще воюва за нас. Но обаче, ако обратно го четеш, 4-5 първото четеш, и ако 4 и 4 на следва. Демек, ако четеме на изречението на обратен ред, ако така четеш, какво стана? Когато ние се молим, Господ ще излезе за бой. Когато ние се молим, ангелите ще излизат на бой. Слава Господа! Толкова неща е малко друг погледна и какво е това и чудесната молитвата. Кой защитава България? Господ, слава Бога. Кой дава изобилие? Господ, слава Бога. Кой дава победа? Исус Христос, слава Бога. Кога? Когато ти имаш молитвата. Искате ли победа дома ти? Тогава трябва да имаш молитва. Тоест, когато ние се молим в Божия храм или ти себе си в къщи у вас и когато ти се молиш, тогава ние разбрах всичко е духовна битка, за духовна война. И ако тоест, какво означава, че това е всичко е духовна война? Това означава, че когато ти не се молиш, ти няма да преминаваш емоцията ти. Ти няма да преминаш и мислите ти. Демек, мислите ти, емоцията ти е един както стена, ти не можеш да изкочиш. Но обаче, ако ти имаш предварително се молиш, имаш молитвата, тогава разбрах, че Господ може да разчупи мислите ти, емоцията ти. Демек, Бог може да избруши на всяко добро слава Бога. Тогава ти мислиш, че ако нямаш молитвата и го правиш добро, и мисля, че това е добро. Винаги каза, че това е добро. Защо казахте добре? Защо казахте това? Защото учите ти виждаш, че е добре. Но ти каза, че това е лошо. Кой ти каза, че е лошо? Кой ти каза, че е лошо?
Защото ти мислиш, че това е лошо. Но обаче, когато ти имаш на молитвата, достатъчно да има молитва, тогава разбрах, че за всичко е духовна война. Слава Бога, амин. Хората кажат, че това е добро, но ти няма да кажеш, това е добро. Има друг виждане, друг разбиране. И днес благодаря, че прощавай мене, ако Господ да ме прости. Ива, дъщерята на Ива, на Бога е родител. Кой сте родители? Кой сте родители? И благодаря на Бога, на Господа, и тя дава един голямо свидетелство в нейния живот, но може тя да дойде от майката Джоро дава да идва в църква, защото тук колко има родител, готов сте, когато е да своята дъщеря, своя син, когато изчупи ръката или краката, как ти можеш да прилагаш да дойде в църквата? Освен в България сега. Но Бог е колко е чудесен, защото Ива днес е дава най-голямата пример за нас. Ето, когато ние се молиме, и Бог дава виждане съвсем другия начин да погледне. И тогава мога да кажа, че благодаря, че въпреки че съм чупен, Господи, чупена е Господи, благодаря Господи, че аз съм днес в Божия храм. Слава Господа. Ако такава е отношение, кой ще против на твоя живот? Такава дете, кой ще против? Народ ли е против такъв човек? И тогава ние, когато имаме битка или нещо сериозни проблеми, тогава ти няма да уповаш на мислите ти, емоцията. Няма да уповаш, няма да се довериш. Слава Бога ми. Какво означава Исус Христос влезе в гроба? Исус Христос беше в гроба и възкъсна. Исус не трябваше да влезе в гроба, но Той влезе, да бъде пример. Какво означава Исус влезе в гроба? Това означава, трябва да бъде смачкане за моите мисли, за моите емоции. Ако ти продължаваш мислите ти, ти няма да миниш, няма да имаш възкъсение в тази земята. Какво означава? Няма да има изживелие. Няма да има изживелие. Защо няма изживелие? Защото държиш още мислите ти. Си прав. Държиш емоцията ти, че си прав. Християни сме меко сърце. Така ли е, брат, сестри? Така ли е? Така ли е? Има ли хора? Искам да реализира малко. Човек, вижте, аз 22 години служи в Левски, мисионер. Представя, мисионер живее в Левски, гара Левски, пъжи багажи. 22 години. 22 години служи и идва тук да сподели с вас. Моля ти се, малко, каква изненада още да го направим? Малко реализираш, не очакваш този отличен глаголи. Няма да чакате отличен български език. Ако разберете малко горе-долу, успях да ме следвате. Слава Бога ми. Аз съм проповедник, 20-30 години проповедник. Аз чувствам. Разбрах, че те остави мислите си. Не знам този кой е. Говори развален език. Не знам кой е, какво служи. И не иска да следва, не иска да разбере Словото. Моля ти се. Бог може да употреби един камък. Чрез камък може да се нарича за Авраамовото потомство. Така ли е, брат, сестри? Така. Окей, разбрах. Добре, тогава искам да се чувствам и да разбереш това Слово, което Господ говори. Защо ние трябва да разберем Словото? Защо ние трябва да имаме проповед? Пастор, аз много мразя проповед. Защо? Защото аз зная работата. Святия Дух с мене. Да знаеш, че Святия Дух се нарича Дух на истината. Святия Дух действа където има Словото. Слава Бога ми.
Святия Дух никога няма работи, където няма истина. Където има истина, Святия Дух действа. Слава на Бога, амин. Затова Словото е важно. Тогава ние мога да кажа, кой е цара? Кой е цара? Ние всички кажа, Исус Христос е цара. Но обаче има друго. Кой е цара? Трябва да кажа реално. Ако хората кажа, Исус е цар, добре, къде е Исус? Трябва да кажа от Библията. Как може да кажа? Исус е Словото на Бога. Ай, цар е Словото на Бога. Словото върви, Словото изцелява, Словото спасява. Слава на Бога, амин. Слава на Бога, амин. Словото ни лекува. Словото ни освобождава. Словото ни изцелява. Словото дава храна за следващото поколение. Словото издига народ. Словото насмакна народа. Словото. Слава на Бога. Затова сега трети цар е тук на Словото на началото. Трети цар е едно. Знаете ли трети цар е кога е писано? Ако имате Библията си, винаги началото погледнеш, винаги има поведение. Тоест, тук е писано какво тук не е така детайлно писано. Кой е авторитет, извинявай, авторо, каква е темата и даже кога е писано. Тези неща много е полезно. Ние не можем да всички ходим на семинар, да има теология, на училището на теология да учим, но обаче тук не всички Библия, но горе-долу, ако някои Библии е писано на начало и кога е писано. Първо, трети цар е кога е писано. Случайно някои знали, трети цар е кога е писано. Демек, за първия четящи, кои са били? Първия четящи. Първия четящи и са били по време, период на Бабилонско племе. Бабилонско племе. И са получили чете, защото те каза, че няма Бог. Ако Господ е Бог, как ние не сме в Иерусалим, защо ние живеем тук в Бабилон? Затова Бог е изпрати тази писмо, Словото, и сега ще разберем откъде е проблем. Демек, те не искат чрез 70 години, те не искат да отхвърли своите мисли, продължава за своите мисли, своите емоция. Заради тази причината и Бог е даде добре разбереме, защо вие сте този пленен. Бог Бабилонско пленен. И ако вие разчупиш това своите мисли, ще бърна. Но ако не иска да смачкаш за мислите ми, тогава не може да се бърнеш. Слава на Господа, амин. И тогава, чрез това ние можем да споделим от 46 стих там. Четиридесет 46 стих там. Тук на 47, ако края на там е лека на съгрешихме, нека да четеме, съгрешихме на без закон, стъбувахме, настроихме неправда. Още веднъж, ако виж 1, 2, 3, съгрешихме без закон, стъбувахме, настроихме неправда. Тук пише съгрешихме. Вие знаете, нали, сигурно, че сте чули от проповедниците еврейски език на хатха. И хатха това означава, че иска да оцелиш, но отклониха на целта. Отклони цел. И т.е. Бог има цел, защо ни спаси, но ни отбихме, отклонихме. И ако точно тук аз писах, че и отклонени от праведния път, и това означава, че сме се отклонили от посока, към която Господ се насочи. Какво е греха? Тук пише съгрешихме. Тоест, когато аз съм далече от Господ, разбрах, че съм далеко от Неговия посок, от Неговия цел, за Неговия глас.
И т.е. тогава ние какво правиме? Иска да оправиш за себе си. Иска да го поправиш на себе си. Няма как поправиш. Където ние се грешим, където ние наранихме, там мястото, Бог иска ние да се покаем. Там мястото. Там да дигаме. Точно силата на молитвата. Какво е? Ние не е нужно да бърнем в Йерусалим. Ние не е нужно да отидем в Йерусалим. Но място, където си, да признаваш, че съм далече. Моето мисли е далече от Господа. Сана Бога ми. Тогава възстановява Йерусалим. Какво означава възстановява Йерусалим? Възстановява хваление и поклонението. Силата молитвата достига, заведе теб, знае, че колко съм далече от Господа. Тоест, какво означава колко съм далече от Господа? Тоест, ти сега в момента не позволиш. Не позволиш, че Господ е с теб. Вярвате ли сега в момента Господ е с теб? Амин. Вярвате ли? Амин. Ако виждаш, кажете сега, Господи, ти си в мене и аз съм в тебе. И не само казваш и вярваш. Едно, две, три. Господи, ти си в мене и аз съм в теб. Извинявам се. Имам едно чувствие, просто и устата казваш или искрено казваш. Сега още веднъж истина го казваш и вярваш. Едно, две, три. Господи, ти си в мен и аз съм в теб. Амин. Тогава веднага разбрах къде съм аз. Къде съм аз? Какво пребързах? Какво съм спирах? Какво съм отказах? И ако ти си много си духовен, истина сега имаш истинско хваление, истинско поколение имаш, ти сега се чувстваш в момента. Съм пребързах, че с нощи не трябваше да казах, не трябваше да споделих. И тази сутринта малко ще сегна себе си. През седмица беше ужасно. Сега признавам, че беше ужасно. Духовното и душевното не е балансирано. И точно в богослужение и ти се чувстваш. Откриваш. Това означава, казвам тук, се греши. Се греши. И т.е. Господ какво иска? Господ не иска ти да върнеш в Йерусалим. Бог иска където си в долината. Където си в долина, не само планината. Колко обичам ние върху планината да хвалиме, да величаваме. Но трябва да знае, не Господ в планината, върху планина. А Господ е с теб, където си долина. Но какво трябва да правим в долината? Защото много трудно намери един поколоник, който хваля в долината. Но Давид, един човек, който е истински хвалите, той успя в пустинята и в долината. Даже в Псалм 23 псалм той писа: Господ е пастир мой. Къде писа? 22 глава, ако по 22 псалм погледнеш, и в неговия живот беше пустинята. Пустинята кой е? Където има 50 градуса. Въпреки че тук има жега, 55 градуса, 50 градуса стига. До там каза, че Господ е пастир мой. Защо? Защото той е в долина и готов той да хвалиш на Господа. Ето това е силата молитвата. Бог иска ние да хвалиме на Него, където сме, дори сме в долината. Сега тази седмица, зле ли сте, синове дъщери? Те започват да се обаждат понеделник, на неделя вечерта. Мамо, има главоболие и стомах. Винаги неделя вечерта синът и дъщерята винаги казва: мамо, боли стомах.
Защото утре трябва да ходи училището, не иска да ходи училище и винаги неделя вечерта, мамо, тук боли стомах. Разбрах, синко. Разбрах. Няма грешка, няма грешка. Няма грешка. Тогава хвалиме, Боже, ти знаеш. Ако ти нямаш молитвата, не достигаш, тогава какво правиме? Аз знам, ти си много си хитър, аз знам, че винаги неделя така ме мърмориш на мамота те и който не стига молитвата, и така го правиме. Но който стига молитвата, разбрах, той притесни за утре, за училище. Боже мой, знаеш ти, Господи, за неговото сърце. Много ли боли? Много ли те боли? Да, мамо, много. Аз се моля. Господ знае. Това той много трудно се повтаря. Той честно каза: мамо, не ми се води училище. Разбрах ти, това искаш да кажа. И аз не искаше да води училище, както твоите години. Да се моли, Господ дава сили на теб. Слава Бога ми. Тогава ти си приятел на твоя син. Тогава ти си приятел на майка, ти си дъщерята си. Тя няма да скрие. Тя всичко открива с теб. Ето това е силата молитва. Бог иска ние да се молим. Вие сте в Вавилонско плене. Вие колкото има ревността Иерусалим и се молите там. Тогава Господ дава. Ето това са Дания, Усия, Естир. Четири 8, там ако вишиш да погледнем, слава Бога. Нека да четем 1, 2, 3. И се обърнат към тебе с цялото си сърце и с цялата си душа в земята на неприятелите, които са ги запленили, и ти се помолят, като се обърнат към земята си, която си дал на бащите им, към града, който си избрал, и към дома, който построих за Твоето име. Благодаря. Да, благодаря. И какво означава, че има сила в молитвата, в името на Исус? Какво означава има сила в молитвата? И т.е. това означава, че 48 так слуша в небето вместо обиталището си молитвата им и моление им и правото им. И това означава, т.е. и молитвата има сила, и че Бог е тук, какво казах, едно место обиталището си. Слушай от небето, от место обиталището си. Тоест, когато ние се молим, че Бог обитава на всички вселени, защото Той се могъщия. Защото когато ние не се молим, ако трябва пастор е до мен, ако вярващ е до мен, ако или доктор е до мен. Но обаче, когато ние се молим, разбрах, че Той ти слушай от небето, от место обиталището си. Но Той иска да каже, че Иерусалимския храм, но обаче ние знаем, че вече вие сте Иерусалим, вие сте новия Иерусалим. Слава Бога ми, вярващите са новия Иерусалим. Вие сте Божия храм. И т.е. когато ние се молим, Бог дава, вярвам, Бог дава сила, Господ го действа. На време. Слава Бога ми. Моето дъщеря и се молеше, Боже, искам да седна за качва самолет с необикновено места. Бизнес клас. Как се нарича бизнес клас? Бизнес клас. То струва тройно по-скъпо е. И
Какво стана? И ние бяхме преди 6 месеца и в Истанбул там и трябва да чакам самолет от Истанбул до Корея. Защото тук тръгна и чаках там доста време. Ние срещахме там един мисионер, защото ние благодаря на Бога вашата молитва. Ние както започна да действаме за Турция и сега преди един месец изпратихме една сестра, мисионер, за малко период, за 40 дни. Едно малкото момиче слуша и тръгна в Истанбул и служи 40 дена и се върна. Слава Бога ми. Направихме неделно библейско училище там с турски деца. И там аз сподели и след това чакаме на Нова Аерогара, там чаках и какво стана и аз там успах нарочно там някъде и след това моята жена ме търси и намерих и ние сме най-опашката и те не знаят, че сме семейни, защото ние фамилията е различно, така е писано. При нас фамилията не така е писана, моята жените не се промени фамилията. И т.е. отиваме там и казах, че може ли вие да седнете в бизнес клас? За първия път в живота. Слава Бога ми. Не само Естир, не само моята жена и на мен, и тримата. Това е по-скъп, на 3 пъти по-скъп. И за първия път щипчиме на ръката на моята дъщеря. Това е истина. И тя каза, и аз се молих, Боже, искам един път. Тоест, ние не сме платили никакви пари. Същия билет и тези хора, екипа на служители, те ни покани да тримата, не каза тримата, може ли вие, и вие тримата, защото моята жена искаше да отказах, защото ако тя там седна неудобно, но обаче не каза, че тримата. И това моята дъщеря каза, тате, аз преди както тръгнах на Корея и се моли, Боже, може ли един път? Тоест, когато вие се молиш, когато ние се молим, той обитава, вярвам, че обитава, Отче наш, който си небесата. Слава Бога. Ето защо ние не се молим. Защо ние не искаме молитвата. Молите се, брат, сестри. Амин, слава Бога. Тоест, но обаче, Моисей, той Соломон себе си, той каза, иска малко, както той строи Божия храм. И от тогава ние правим една голяма грешка. Ние както идваме в църквата, започна да имаме една голяма грешка. Какво е грешката? Защото Соломон, както строи Божия храм, той направи една голяма грешка. Господ обитава в Йерусалим. Господ обитава там. Господ не само обитава. Когато Соломон строи Божия храм, и Господ няколко места каза, нима мисля, че аз мога да обитава до този храм. Даже Соломон той признаваше. Но обаче както той строя храм, така стана. И както ние идваме в църквата, ние давам най-лошо свидетелство, че Господ е в църквата. Но Господ навсякъде. Слава Бога ми. Слава Бога ми. Той е навсякъде. Иска тази година. Сега вече започнахте, сега нов 2023 и 2024 вече започна нова работа, на учебна година минаха и сега някак си работа върви както нов начин. Сега, не искате ли сега вие където мислите и аз още не започва да се моля някъде дадено място, дадените проблеми. Някой майка или дядо ти, къде реляте? Даже не знаеш къде реляте. Аз много ми очудих, България както дойде, не е толкова общува с братовците или нещо реля, или нещо чичо, бойчо, не е толкова ходи да посетим. Но нашата култура е малко друг. Ние трябва да посетим. Година, 1, 2, 3 пъти трябва да посетим на бойчо ми, за реля ми и чичо ми.
за дойде тело 2-3 пъти трябва да посетим. До тук както грижиме, даже не знае къде Реля да живее. Сега ако питам на тебе къде е Реля, къде живее, но може да знаеш. Тоест, искам да кажа нещо, защото аз не можа да се молим още за тези тема. Има много теми, които още не започна да се молим. Искам да насърча, братя и сестри, започнате и да се молите на всяка тема, която още не мислите. Защото ние лошо свидетелство даваме, вярващи. Ние трябва да даваме добро свидетелство. За какво добро свидетелство? За молитвата. Моли се, за всяка молитва Бог действа. Бог стана Бога. Дори ходиме в доктора, иска да лекуваш очите ти, а той доктор каза, мога да кажа, моето очи не е добре. И сега аз доктор, сега лекува твоето. Докторе, няма проблем, аз ще се моля на тебе. Слава Бога. Отиваме следващия път, докторе, как е очите? По-добро ли? Защото аз се моля тебе. Колко е опасен, слава Бога ми. Отиваш на доктора да при и да лекуваш на очите ти. И ти се молиш на доктора неговите очи. Когато ние се молим, Бог разчупи ограничението ни. Слава Бога ми. Това е силата на молитва. Се чувствате ли има бариери, проблеми, моли се. Бог ще действа. Бог работи. Слава Бога ми. На 55 от 51, ако обичаш, там, тук на 51-я, нека да четем, ако обичате. 1, 2, 3. Защото те са Твои люди и Твое наследство, които си извел из Египет от сред железарската пещ. Амин. Благодаря. И каква е силата на молитва, брат сестри? Когато ние се смилим и се молим, неприятелите ни ще бъде инструменти, за да помага за мои слабости. Слава Бога. Амин? Слава Бога. Имате ли неприятели? Има ли неприятност? Или нещо има ли, което е неугодно, неприятно? Има ли човек, който постоянно те атакува? Ако молитвата ти стигаш, молитвата имаш, тогава неприятелите стана за помощник на твой живот. Слава Бога. Случва ли сте, не може да повярва, когато ти нещо нацарстваш, и изведнъж не знаеш, че ще дойде някой колеги или някой помощник, дойде точният човек, който не искаш. Дойде точният човек и той се като може жениш и ти жената мъжете характер е абсолютно обратно от тебе. Абсолютно на друг позицията. А Бог е избрал точният човек и той е спорук или споруга. Боже мой, защо? Аз отваря прозореца, а тя затваря. И тя... Аз не мога да спи да затваря прозореца. Аз човек трябва да отваря и малко да лекичко отваря, тогава аз мога да спа. Но моето жена и се затваря. Боже, какво е това? Защо ти ми напомня? Защото Бог е чудесен. Слава на Бога, амин. Бог действа. Точно знаеш, точно трябва. И затова сега, за тези какво стана, на 51 на Железарска пещ. Слава на Бога, амин. Не мога да побяга Железарска пещ, помня Соломон. И казах, колко беше жестко за робството в Египет. Колко трудно беше и да спомни на Железарската пещ. И аз, когато приготвиме слово, колко души са умрели в Железарска пещ. Много са умрели. Изгуби някой една ръка и крака, око изгубиха. И много народ страдавали. Железарска пещ е много страшна работа. И чако не може да мисли, но вече Железарска пещ и стана, демек Египет, и един не стана голям инструмент, за да защитава за Израел. И да действа. Всяко добро. Естер беше така, Даниел беше така. Всичко тези хора става за инструмент.
за Божията слава. Слава Бога, амин. Това колко е спешно е ти, където ти живееш, да се молиш. Защото точно това е. Победата на кръста е не само съм в планините да се молим. В долината започна да се молим. Тогава и Бог даде много голяма победа в вашия живот. Амин. Слава Бога, амин. Амин. Тук една думи на 51 използва, ако ще се каже сега, твое наследство. Твое наследство. Твое наследство. Малко трудно е твое наследство, ако кажа. И тогава, нали, много винаги каза, Господи, аз не идва в мене мое наследство. Тоест, твое наследство. Аз съм твое наследство. И малко не идва, но обаче, ако може да кажа друг думи, да кажа, ние сме, аз съм, и ние сме собствени за Господа. Слава Бога, амин. Собственството ми е Негов. Това означава, ние сме наследство. И ние сме, тук Господи, аз съм Твое наследство. Означава, аз съм собственството ми е Твое. Слава Бога, амин. Това какво означава? Собственството ми е Него. Това означава, той винаги иска, където ти си зле, където ти грешиш, където ти нараняваш, когато ти ядосваш, когато ти нараняваш, да започнеш да имаш хвалена на Него. Слава Бога, амин. Защото ние сме Него. Не само когато съм добре. Не само когато бърви работата. Когато не бърви работа, пак си Него, бе. Слава Бога, амин. Пак си Него. Знаеш, най-голямата трудност е родите, майка, баща. Кога е най-труден? Винаги трябва да си мястото си. Това е най-трудно. Това е най-трудно. Аз искам до днес. Аз искам до днес да съм на баща. Аз има Йоаниса Естер. Йоаниса Естер, сядай тук. До днес съм майка, баща съм. И вече от утре не искам да съм баща. Какво ти иска го правиш? Какво ти иска го правиш? Не искам. Защото аз колко пъти казах, не го правих. Не ти го правиш, но вие нарочно го правих. 10 години съм търпих да не правиш това неща. Но вие продължавате. Господи, вече стига. Не мога да те, вече не мога. До тук. Но обаче Господ каза, вие сте мое собственство. Слава Бога. Амин. Тоест, аз до гроба ми съм баща за Йоан, Исак, Естер. Не мога да откажа. Аз трябва да съм мястото ми, когато сина ми, дъщерята ми е далече. Пак трябва да съм на работа, пак трябва да съм баща и пророк. Това е най-трудно. Винаги Господ беше същото място. Той никога не каза, че вече не те пусна. Защото сега е голям проблем, че когато малко падах и започна да намали молитвата. Започна мислим, сега не. Затова вие сте ходящия храм. Слава Бога, ходящия храм. И вие сте
ходящая церковь. Вы сте ходящая молитвенный дом. Слава Богу. Благодаря на Бога, на Иисуса Христа, защото Исус каза, че моя храм, моя дом ще се нарича молитвен дом. Слава Бога, амин. Кой е моя дом? Ти си и аз съм. Ние сме Божия храм. Бог иска ти да бъдеш молящи човек. Постоянно да има молитва. Защо аз се отваря тема за силата на молитва? Защото, брат, сестри, липсва. Много липсва. Сега хората много големи проблеми от този телефон. Заради тази телефон, брат, сестри, ние много отказахме, много намалихме отношение с Господа. Сега, особено септември и сега да почва октомври, вие притеснявате за зима и сега децата започват да дига турноси или повече сметки. Сега сега е време най-много да има молитва. Аз миналата седмица бях специално за майките. От понеделник до петък разбрах, че майките не желаят сега да се молят. Майките казват сега да изпрати децата в училището, няма да има време да се молим. Затова сега специално една седмица ние от понеделник, петък стрична молитва само за майки събрахме заедно. Само за майки събрахме и за стрична молитва на около някъде 40 души. 30 души онлайн на мястото и 10 души на онлайн. И така участва 40 души. Вие моляш, Боже. Където ходиш, където вървиш, там се молиш. Ако ядосваш, нараняваш. И спираш на полета ти, на между път, и спирате. И там започва да се молиш. Брат, сестри, сега е време много спешно евангелска църква да възстанови за молитвата, брат, сестри. Както дойде в България, Бог ме даде това видение, това сърце. Но друго ти няма нужда да го правиш. Ти продължи да се молиш. Благодаря на Бога, когато започна да се молим, Бог прави чудеса. Ходихме в Македония, ходихме Албания, ходихме Турция, даже ходихме Украина, заедно с нас, нашите млади. Всички нашите млади отиват на морето, работи един месец. Някой продава царевец, защото трябва да има финанси. Със собствените си пари обикалихме до сега 8 години на всичките държави. До година, другата година, ние ще пак влеземе в Македония. Ще каним 15 църкви, за 4 нощовки ще го правим. Нашите млади всички отиват със собствените си финанси. Без помощ никъде. Себе си, ако иска мишия, участва. Ходим, работим. Как това може да успеем? Сега има едно семейство и след 2 години ще изпратим мисионери. Няма да ние да участваме от Корея няма да те участват. Няма право. Всичко наша църква. Всичко ние ще спонсираме за погребението им. На той, за жена му и сега да чака едно дете. Сега ще изпратим Норвегия. Норвегия ще изпратим. Там на Боговската университет, специално за мисионерска дейност. И те вече взеха решение. Срещахме с директорите и дойдех, срещах заедно, споделихме, всичко планирах. След 2 години, аз искам моята мечта, изпрати след 3-4 години пълно помощта от български църкви и да помага за мисионерска дейност. Защото има мисионери в България. Има мисионери. Но обаче проблем е, че те остави семейството си тук и само отива. Или само отива. Не е добре. Аз как да живея без жена ми? Как да живея? Как да работи без деца? Няма как да служиме. Трябва да бъде семейството и там. Тогава нормално мисионерско семейство. Аз това мечтая. Защо? Защото аз вярвам, че когато българско име и името на България, когато изпратим мисионери, тогава България идва съживление. Слава Бога! Как успяхме това, което
Всичко за молитва. Когато ние започнем да се молим, пред както тази година преди земетресението, Господ ме събуди, купиш чувар, купиш на палатка, ходихме там на Декатон, купихме палатка, спалня чувар. Боже, защо да купиме? Спиш в църквата. Зимно време, когато имаше минус 10 градуса, аз се спах в църквата. След една седмица, както купих палатката, чук, където бяхме, Адана, земетресение. Тогава аз веднага се обадих за мои колеги, мои приятелите и тръгнах веднага там, видях каква страшна работа. Брат, сестри, разширите молитвата. Искате ли се заболее вашия дом? Амин. Тогава започва да имате, отделяте време да се молите. Разширявате. Ако 10 минути се молите, направите алармата. Направи 20 минути. Продължа да се моли. Защото който има хваление, ще падах. Който има много благовестите, тази църква ще падах. Който изпрати много мишленери, ще падах. Който има много души, пак ще падах. Но единствената църква, която не се пада, тази църква е, който има повече молящи души. Амин, алелуя. Аз съвсем откровение говорим на вас. Имаш ти хваление, много добре, ти ще паднеш. Имаш благовестие, окей, много добре, пак ще паднеш. Имаш сърце да отидеш много да помагаш, пак ще паднеш. Но човек, който молящи човек, никога не се пада. Брат, сестри, молите се. Сега, аз се радвам от предния пост, сега повече души има, но малко се чувствам, че няма тази ефектност за Словото. Демек, малко жажда Словото, малко липсва, брат, сестри. Защо стана? Какво стана? Искам повече жажда. Аз ще се моля за вас, но нека да има жажда. Защото който има, защо ние имаме достатъчно молитвата? Тук каза, че едно малко, прощавайте, от 53, може ли малко? 53, Сана Бога. Тук към 53, да. Сана Бога. Отдели на всички племена на света, за да бъде твоето наследство, според както на 51 стих. Прощавайте, 51 стих. Да, благодаря. На 50 стих, ако обичаш. Много съжалявам. Благодаря. На 49. И ти слушаш от небето, от место обиталището си, молитвата им и молението им, защит направо им. И прости на людите, на които ти са грешили всичките им престъпления, чрез на които станаха на стъпеници напротив тебе, умилостивени към тях на пленителите им, за да им показа милост. Защото и те са твои юде, твоето наследство, които са изве от така. 52 да четеме, ако ще нека да четеме, нека прочие бъдат отворени очите ти към молението на слугата ти и към молението на людите ти Израиля, за да слушаш за каквото и да те призоват. Защото ти, Господи Йehova, си ги отделил от всички племена на света, за да бъдат Твое наследство, според както говори чрез слугата си Моисея, когато изведе бащите ни из Египет. Амин. Амин. Благодаря. Вниманието. Тоест, Соломон, когато той имаше молитвата, Бог открива в него, когато той освещава Божия храм, той знаеше, Бог откриваше
че той и Израел, че духовното положение е зле. Защото когато освещава на Божия храм, той се молеше, че когато ние се грешиме, отидем далече, помниме, че ти с нас се истини и ние се покаяме, тогава ти ще ни простиш. Това какво означава? Когато той е Соломон, означава Соломон, когато освещава, когато той е най-добро, който служиме на Бога, тогава Соломон знаеше духовното е най-зле. Понякога случва ли сте неделя, когато сте служиме тук това мястото, разбрах, че положението ми е много зле. Духовното е много зле. Когато идваме когато ние хвалиме, когато ние величаме, откриваме, че духовното е най-зле. Тоест, ако няма достатъчно молитва, ние няма да успеем да идваме да служиме на Господа. Не желая. Но обаче, когато има достатъчно молитва, ти идваш да си един поклонник пред Господа. Силата молитва е какво е? И всеки ден ти да растеш, да стана истински поклонник пред Господа. Това, когато ти си истински поклонник, какво стана? Всички виждат, че е добре. Но Соломон видях, че Израел е много отдалече от Господа. Той себе си признава, че е далече. Кога? Когато освещава на Божия храм, брат, сестри. Ето това е силата на молитва. Тоест, утре ходиш в фирмата си, казваш, че най-много печели фирмата ни. Хвала на тебе. Браво на тебе. Но ти си шеф и ти си началник. Ти си духовен. Аз знае, че фирмата ни има нещо не е добре. Когато хората казват най-добрия час и те казват, че нещата не е добре. Кога? Когато ти имаш достатъчно молитва. Аз вярвам, че сега е България. Този миг е най-добрия шанс. Сега е най-добри времена. Отиваш пълно хора има. Отиваш на морето, пълно има. Даже французите не може да ходи на почивка в морето и германците не може да ходи на морето и ние тук, който хората живеят в България, всички са. Наша църква 80% всички отиват на море за 3-4 нощувки. При 20 години ние едно семейството нямаше да умее да отиде на морето да къпим. Толкова бедно положение и сега наша църква над 80% всички отиват на морето да къпим. Но какво искаме? Сега е време! Сега е време! Не е както сега Украина, не е както Русия, не е нещо Румъния. Сега е времето! Ако ти имаш достатъчно молитвата, разбрах, че духовното е зле. Сега е времето, Господ трябва да спаси България. Но ако нямаш молитва, пасторе, добре сме. България е благословена държава. Сега не е нужно ти така да агресяваш. Ние ходиме в църква. Има време. Ние се молиме. Ние сме доволни живота. Защо говори така? Защото молитвата ти не достигаш. Не разбереш, който трябва да видиш. Молите се, брат, сестри. Разщавате молитвата. Слава Бога. Укрепявам ви слабости за ръцето ти, които не можеш да фащаш и да се молиш. Да имаш кораж и да се молиш. Тогава ти, където ти стоиш, където ти работиш, стана истински поклонник. Не е важно да не грешим. Знаете ли какво е по-важно? По-важно е, когато ти грешиш и да се покаеш, и да се молиш, и да хвалиш на Господа. Нима мислиш, че Господ, че ти няма да грешиш. Не. Господ знаеше, утре пак ще грешиш. Какво ще правим? Ако сега дявол дойде на теб, или сега дойде, брат ми, аз видях какво си направи. Никой не знае, нали? Но аз видях.
Но ти каза вчера. Ти вчера каза, че няма да се грешим това неща. Но ти пак греши днес. Аз видях. Тогава какво ще правиш? Тогава ти трябва да разумение каза на дяволите. Какво ще кажеш? Аз утре пак ще грешим. Но Господ пак ще ме прости. Слава Бога ми. Вие има ли тази смелост да казах пред на дяволите? Утре пак ще грешим. И другия ден пак ще грешим. Но Бог плати цена за мене. Ти нямаш общо с мене. Христос плати цена. Господ знае, аз вечно ще грешим. Но ти какво ще кажеш? Дано пак да грешим, да не грешим. Нима мислиш, че Господ те избра на тебе да бъде честен човек, по-добро човек или по-добро нещо? Не. Господ иска ти, колкото грешиш, колкото ти нараняваш, там мястото си да търсиш към Неговата течение. Как може, представиш, как можеш освещаването на Иерусалимския храм, Соломон каза, когато ние се грешим, и помниш, и ни простиш, или разбереш, или не разбереш. Защото ти не разбереш, защото няма как представя такъв ден. Един бодящи човек, един цар каза, когато ние се грешим, когато сме ние пленени. Братя и сестри, бъдете освободени от морални или от твоето мисли, твоето нещо, което аз това. Не. Твоето мисли, емоция, положение не може да стигаш до спасението. Единствено Неговото правдата. Амин, слава Бога. Пак ще кажа, ако днес дойде дяволите, аз видях сега вече 3 пъти правиш всичко грешката. Тогава ти дразовение кажи на дяволите, аз утре пак ще греши 4 пъти. Или 5 пъти, второ ни пак ще грешим, да знаеш. Но моят Бог Исус Христос плати цена за мене. Дяволите ти няма общо с мене. Слава Бога ми! Бог е благослови. Искам да пеем, нека да изправим тази песен, която е на втория ред да пеем заедно. Благодаря. Втория ред ще се бъде. Исус е вярвам сам. Да, ще ходя аз. Освен той да пее, ние пеем, тебе съм. Си ти. Ще ходя с теб, където водиш ме, в тази плаж, с мен си. Знаете, нали? Не. Не знаете? Нека да хвалим заедно началото. Ще ходя с теб, където водиш ме, в радост и плач, с мен си. Живея днес в Твоите пътища и обещания за винаги. Исус, аз вярвам само в Теб. Исус, принадлежа на Теб. За Теб живея, за Тебе пея, с всичко ме. Аз ще ходя с Теб, ще ходя с Теб, където водиш ме, в радост и плач, с мен си. Живея днес в Твоите пътища и обещания за винаги. Исус, аз вярвам само
аз тази седмица имаше много нито не мога да отвори устата ми да сподели с моята жена, нито не мога да сподели абсолютно никому. Имах тази атаки в моя живот. Но Господ, както песента, да може ли да началото втори, ще ходя аз, където будеш с Бог радостта и друго и плач. Ние сме свикнали с плач да се молим пред Господа. Демек, че когато ние плачем, много трудно да се молим пред Господа. Сега около теб има хора, които много плачат. Има един човек, трябва да плачем заедно с него. Но ти себе си, аз съм наранен, аз съм отчаян. Аз как да се моля за тях? Но сега Господ иска да почваш молитвен живот. Дани би, сега е време да се молиш. Боже мой, нека да се молим. Слава Господа, благодаря ти, Господи. Слава Ела, Господи. Търсим към Тебе, Господи, слава. О, Господи, сега, Боже мой. Нека да се молим. Малко дигаш устата ти. Може ли? Дигай устата ти. Сега, нали, сега време. Аз знам, че оба са сам без думи да се молиш. Сега е време. Малко дигаш глас да се молиме. Боже, искам да разшири молитвата ми, Господи. В радостта да се молиме, с плач да се молиме, Господи. Дай ми, Господи, сега е време. Искам да съм покорен пред Тебе, Господи. Научи ми, Господи, сега. Давид беше това отношение. Но, Господи, Соломон започна да липсва, Господи. Успях да идва храм да се моля.